Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. По традиция, всяка година на Богоявление се извършва ритуално хвърляне на кръста. Тази година ритуалът няма да се извърши или поне не навсякъде, защото мерките, свързани с пандемията, забраняват струпването на хора на едно място. По темата разговаряхме с отец Георги Танчев, архиерейски наместник на Санданска духовна околия. Имаме разпореждане от Неврокопска митрополия с цел избягване на струпване на хора на едно място и тази година няма да има литийни шествия, които са характерни за този празник, когато се отива да се хвърли кръста някъде на река или където е установена традицията. И тази година литийното шествие и хвърлянето на кръста на обществени места и централни места няма да се извърши. Има храмове, голяма степен, голям процент от които храмове имат и така обособени шадравани, както е нашия случай, така че там, където има шадраван в църковния двор, да се използва там да се хвърли кръста. Ако не, има си други традиции, вътре в църквата се извършва водосвета, но хората ще бъдат поръсени за здраве, ще имат възможност и да вземат участие в богослужението и след това да си вземат от светената вода, която знаем през цялата година се ползва. Така че относно тези неща няма никакво нарушение на традициите. Освен на църквата в Кресна, имате ли информация за други църкви, които също ще извършат хвърлянето на кръста? Всички църкви ще извършат хвърлянето на кръста, както казах, или в шадравана в двора, или в църквата. Избягва се само хвърлянето на кръста на обществени централни места, както беше преди, на плажове, шадравани на площада, на селото или на града. Това се избягва, но иначе навсякъде се хвърли кръста, ще бъде спазена тази традиция. Какво е вашето послание към хората, които утре ще дойдат на Святата литургия или тези, които ще бъдат така смели да влязат и за кръст? Най-напред да пожелаем на всички ваши зрители една успешна, здрава и благодатна година, изпълнена с духовни радости и духовни плодове. А относно празника ще пожелаем на хората да бъдат в храма, да бъдат близо до Бога, да се отнесат с разбиране към така установените мерки и че това, което се случва, не е по наше желание или наша приумица, това е съобразяване с установените мерки, защото казано е кесаревото кесарю, Божието Бого. Така че ние, живеейки в тази страна, сме длъжни да спазваме установените мерки и закони. Затова нека се отнесем с разбиране. Радостта на празника ни няма да бъде помрачена, защото празника си е празник. Центъра на празника е Святата литургия. Знаем, че това се налага заради мерките в държавата, които действат. Вие, а също така предполагаме и църквата, не смятате, че по този начин се нарушава традицията, така ли да разбираме? По никакъв начин не се нарушава традицията, с изключение на това хвърлянето на кръста на централно място, както са свикнали хората всяка година да се събират, но така Бог е определил и такива времена живеем, с които трябва да се съобразяваме с тези неща. Празникът Богоявление носи различни имена в различните области на страната ни. Някои го наричат Кръстов ден, Водици или Водокръщи. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.